И така, твой ден продължава и то с политическите ни разговори. Иван Иванов от БСП тук при мен. Здравейте, господин Иванов. Здравейте. Добре сте дошли тук в студиото ни. Това си говорихме, че обикновено си говорим от разстояние от кулуарите, от Народното събрание. За първи път ни гостувате в новото студио. Имахме един доста разпален разговор, дискусия, буквално с Емил Коларов от Сдружението на заведенията в България и финансиста доцент Емил Хърсев по отношение на идеята, която лансира премиерът Николай Денков, да се върне 20% ставка за ресторантьорите. Отпорът, повтарям го за пореден път днес, е доста сериозен от страна на бизнеса. Какво е вашето мнение? Какво мислите? Трябва ли да се разгледа една такава идея? Има ли основание? Въпросът наистина е доста сериозен, защото, да припомня, тази мярка беше въведена с цел преодоляване на последствията от COVID-кризата, тъй като този сектор беше най-сериозно засегнат и със сигурност им даде глътка въздух, наред с другите мерки, които продължиха и след това. Дали в момента трябва да се отмени тази мярка и да се възстанови пълния размер на ДДС, можем да направим окончателно заключение, след като имаме някакви анализи по отношение на изпълнението на бюджет към днескашна дата. Дали се справя Министерството на финансите, има ли дефицит, има ли преизпълнение, както се твърди, защото към момента нямаме такава актуална информация, разбира се. И ако се прибегне до такава мярка за възстановяване на ДДС, естествено, основният въпрос е къде ще бъдат насочени тези средства. Знаете позицията на БСП в това отношение, в държавния бюджет да продължават социалните политики. И ако има основания, разбира се, ние ще настояваме да бъде в тази посока за увеличаване на майчинските, знаете какво настояваме ние, преизчисляване на пенсиите. Да, нататък. Конкретно обаче по да, конкретно. Без съответния анализ трудно може да се вземе окончателно решение. Не казвате в момента нито да трябва да се върне, нито не трябва да се върне. Искате анализи и разчети, и разписане. Разбира се, това е мое мнение лично, защото към днескашна дата официално този въпрос не е поставен на масата. Да. Водят се дискусии, разбира се. И има сериозна вероятност ние да не подкрепим тази мярка, тъй като този бранш доста е засегнат и в резултати на войната в Украина, особено по Черноморието, но все пак без необходимите разчети това нещо окончателно няма как да се вземе предвид. Предполагам, че и събеседниците преди мене са коментирали по същия начин, че до голяма степен. Не в крайните позиции бяха. Ами в крайните позиции, ако те имат необходимата информация, да бидат, официално Министерството на финанси не е представило към днескашна дата някаква официална информация. Да, чакаме да видим разписана макрорамката на бюджета за следващата година, някъде към края на октомври месец, ако не се лъжа. Точно. Това е бюджетният процес. Ние участваме в него отдавна, аз лично поне 10 години, така че това е много тънка материя. Добре. Господин Иванов, вие бяхте и земеделски министър в кабинета Петков, когато все още бяхте така близки с Продължаваме промяната и с Демократична България също, и с Има такъв народ, четворната коалиция, за този кабинет говоря. Не случайно припомням всичко това, защото няколко сектора в земеделието са готови на ефективни протести. Заявиха веднага готовност да блокират пътни артерии и така нататък. А поводът е земеделският министър, обвиняват го в липса на какъвто и да било диалог. Бранша настоява и за изплащане на обещаните над 200 милиона лева компенсации. За какво става въпрос? Дайте да наредим картината. Така. И къде виждате вие проблема тук? Проблемът е действително сериозен, защото нашия земеделски сектор е един от най-засегнатите в резултат на войната в Украина. Този проблем ние го идентифицирахме веднага след започването на тази криза, на военните действия, които непосредствено и веднага удариха нашия земеделски сектор, който и така иначе беше пострадал от COVID-кризата в резултат на намаляване на потребление. Какви са 200 милиона лева? Това са средства, която Европейската комисия е разрешила по време на рамка да бъдат отпуснати от държавния бюджет за компенсация на нашите земеделски производители в резултат на войната в Украина. Кога се случва отпускането им? Така, нека малко предистория. Ние за първи път започнахме с един изключително сериозен бюджет, мотивиран с необходимите резултати, разбира се, който беше близо 700 милиона, които тогава се разплатиха с земеделски производители. По-голямата част, разбира се, тъй като кабинета престана да съществува след вота на недоверие. Служебният кабинет направи сериозни забавяния в плащанията и оттам тръгнаха проблемите. Тоест,
При първите траншове, когато ние разплащахме за компенсация, това са както за животновъди, така и за растениевъди, за да покрият увеличените им разходи за торове, препарати, цени на фуражи, които хвърчат и към днескашна дата нагоре. Всяко едно забавяне е фатално за тези хора, особено за сектор животновъдство. Аз не разбирам защо при гласуван бюджет това не се случи. Отговор не можахме да получим от служебния кабинет, защото тогава ни вплати целите суми. Спряха се. Ако няма пари, да кажат няма пари. Сега, бюджета е продукт. За това ви задавам следните въпроси. Всъщност тези 200 милиона, те стигнали ли са до нас? Взели ли сме ги? Те не стигат, до нас. Как, ние не ги вземаме от европейски. Това са от държавния бюджет средства. А това са от държавния бюджет. Точно така. Защото това казвате е времена от рамка, съюз, аз не можах да разбера. Европейската комисия разрешава на страните членки да предприемат извънредни действия за подкрепа на своите земеделски стопани. Освен средствата, които идват по стратегическия план, които са европейски средства, отделно на всяка държава членка при извънредни ситуации, това важи, тази временна рамка важи за всички страни, които са засегнати от войната в Украина, страни членки на Европейския съюз, да предвидят в своите бюджети средства, които допълнително да изплатят на българските случаи. Това не е ли решение на национално ниво? Защо не, говорим за Европейския съюз? Няма съюз, как. Да обясним, защото всяко едно подпомагане, което държавата прави по отношение на фермерите, трябва да бъде разрешено от Европейската комисия. Извън средствата, които пристигат в момента вече по стратегическия план, така, новия, който работи от 1 януари. Иначе казано, ние разрешение сме получили. Получили сме, гласували сме тези средства в бюджет 23-та година. Но парите не всички са преведени. Ето това е основният проблем. Ненавременното плащане на средства или изобщо на изплащането поставя тези хора в изключително неравностойна ситуация. Те не са конкурентни първо на пазара. Отговор казвате нямате към момента. Утре има изслушване на министъра на земеделието. Днес има среща той с животновъдите. Предполагам, че проблем е този отговор, но вие знаете ли отговора? Аз отговора го знам и знам какво трябва да се случи. Незабавно се изплатя средства, защото по времето, когато ние управлявахме това министерство, тези средства се плащаха незабавно. А пари има ли? Това ще разбере утре на изслушването на министъра в ресорната комисия. Ако няма пари, това поставя под въпрос изобщо тази амбициозна програма, която се поставяха управляващи от ГЕРБ, СДС и ППДБ с този бюджет. Те говориха, че ще влязат в рамките на изискванията за еврозоната още тази година, така нататък. Но ако действително се окаже, че няма пари, това е едната страна проблема. Тоест бюджета не се изпълнява. Ако се окаже, че заради бездействие, некадърност и така нататък на чиновници, на което било в Министерството, не се плащат парите, това вече е още по-сериозен проблем. Защото да зависи съдбата на българското земеделие от нече несвършена работа е много опасно. Те буквално живеят на ръба тези хора с своите бизнес, защото сектор животновство е един от най-проблемите. Растениевъдството, знаете, има постоянно внос от Гърция, от Турция най-вече. Знаете, битката ни с капитан Андреев, която ние поведахме тогава, за да спрем нерегламентирания внос. Когато тези мерки всички влязаха в действие, знаете, че цената тогава на зеленчуци, плодове се урегулира. В момента, в който спря това нещо и всичкото се хвъркна нагоре, в момента пак имаме и то в сезон растеж на цените на зеленчуци плодове. Те първо ще видим развитието на темата, свързана с напрежението на животновъдите и през днешния ден. Утре ще проследим също още детайли поне по време на изслушването на земеделския министър от вас, депутатите. Кажете ми много набързо, блиц отговори и ще се постарая блиц въпроси. Какво мислите за тази реформа в службите, за която говори управляващото мнозинство? Днес Атанас Атанасов гостува в Здравей България. Отделно той отговори на изказването на президента Румен Радев, че цитирам, реформа в службите не означава да смениш ръководството с наши хора. От записа не е реформа. Аз ще изразя както моето мнение, така и последователната политика на БСП в това отношение. Службите със сигурност се нуждаят от реформиране, от начина по който работят и ефикасността им, но е изключително опасно, наистина, смените да се правят интуито персоне, защото за да работи службата, тя трябва да има, служителите трябва да имат съответната сигурност, предвидимост, спокойствие в работа, което в момента не е на лице. Което се предлага в момента без необходимите анализи, без... Трябва ли президентът да бъде игнориран от този процес по избор и назначаване? Дали трябва да бъде игнориран или не, това е отделен въпрос. Въпросът е тези служби наистина да се намери формулата. Това е вашето мнение.
Ако има пряка политическа намеса и се изпълняват негови частни поръчки или по някакъв, как се, или по някакъв твърди, начин, как ами, именно смените интуито персони са неразривно свързани с изпълнението на речи политически поръчки на този, който е назначил. Трябва ли да имаме няколко власти, които на практика да изработват и да случват процеса по избор на шефовете на службите? От една страна президентска институция, от друга страна изпълнителна власт това, и контролната власт вече това, от Народното събрание, където не приехте докладите така, на службите последно. Това беше смисъла на целият пакет закони по отношение на нашите служби, които бяха приети, мисля, че 2016 година с консенсус всички политически партии. Тогава включително и БСП ги подкрепи, за да има тази яснота. В момента, ако се правят подобни промени, за да ги овладее една политическа сила или друга политическа сила тези служби да работят в техен интерес, няма как да случи. Това ли виждате? И не бива. Ами заявките, които се дават в момента, без някаква друга аргументация, не говорят именно в тази посока. Последен въпрос към вас. Няма как да изпуснем и местните избори. Те се задават. Чета сега едно заглавие от вчера. Много любопитно ми стана. На опашка. Двоеточие. Ваня Григорова чака Нинова да я одобри като кандидат за кмет на София. Заглавието на колегите от Off News. Като това заглавие лежи на така коментар на евродепутатът Петър Витанов, излъчен от БСП. Вижте, ще го приема като шега. Не е сериозно, защото в събота имаме още един национален съвет. Знаете, огромния брой общини, които има в България. Националния съвет на БСП одобрява кандидатите за кметове на всички тях. Половината бяха одобрени поради така лимит на време в неделя, която мина тази. И следващите ще бъдат в събота, която преминава. Защо София е във втория кръг? Не е ли най-важна столицата в един или друг контекст? Предполагам, че има основателни причини. Някого. Това по никакъв начин не я да навреди кампания. Основателни причини? Разбира се. Не сте сигурни? Ваня Григорова е на опашката все не, още? Не. В никакъв случай не е опашката. Беше изключително точно ясно казано при регистрацията на партията от председателя на БСП госпожа Нинова, че няма проблем за Ваня Григорова. Няма проблем за Ваня Григорова, т.е. тя ще бъде тя е подкрепена. Да, и ще избран. Бъде подкрепена. Ще бъде издигната от БСП като кандидат за кмет. Разбира се, това е решение на Софийската организация. Водил се такъв диалог. Хубаво е, когато има диалог, когато местната структура е в диалог с националното ръководство, не когато се вземат решения, разбира се, които твърде често водят до ущърб на партията, но случай не е такъв. И не виждам новина тук в този случай, не виждам някакъв проблем. В събота госпожа Ваня Григорова... Темата се вдига от ваши колеги от БСП. Ами това е... Пак ли продължават вътрешно партийните ви дрязги или нещо друго? Някакви искри може би прехвърчат, които не правят услуга на кандидатите ни. Така да се изразя. Последен коментар. На СДСМ бяха нужни, казва Петър Витанов, години време и няколко лидера, за да потънат в политическо небитие. БСП ще бъде ликвидирана еднолично. Коментира в социалните мрежи. Ако не се лъжа, господин Витанов напусна редиците на БСП и може би да коментира какво си иска. Да. Не е изобщо член на БСП. Не е член на партията, да. Това трябва да го проверя. Изпуснала съм го някъде. Знам, че господин Миков не е... Много други емблематични лица също напуснаха левицата, но за моите Петър уважения Витанов... към него, но да коментира каквото иска, но вътрешно партийните неща, мисля, че съм далечен в момента. Благодаря ви, господин Иванов. Следим и утрешния парламентарен ден, следим развоя на събитията в земеделския сектор, следим обаче и тази със сигурност ще бъде разгорещена кампания за местния вод, да видим как ще се представи БСП на тези избори. Благодаря успешно. Ви. Успех ви пожелавам. Благодаря. Реклама, уважаеми зрители, очаквам Божидар Божанов от